Здравейте, вие сте с Увекин подкаст. Аз съм Мария, днешната водеща, а тук имаме двама специални гости. Аз съм Мартин. Аз съм Крум. А вие, доколкото знам, се занимавате с баскетбол? Да, повече аз, защото аз тренирам от вече 5 години професионален баскетбол. Аз пък просто играя за забава. Да. Много често просто идвам за да играем, защото няма какво друго да правя в междучасията. И така. Как сте започнали да се занимавате с баскетбол? Ами, аз като бях в втори клас, започнах от никъде. Аз тогава не обичах баскетбола и си реших да пробвам да видя какво ще бъде. Се записах и тогава след една година вече като тренирах, ми изглеждаше много просто в училищния отбор, затова реших да отида на по-горно ниво и отидох в баскетболния отбор Буба баскетбол. Аз пък един ден, нали, с един мой приятел си стоим на баскетболното игрище до нас и виждаме как играят двама много добри. И две години по-късно, нали, той моя приятел казва, айде да пробваме да играем баскетбол и не си играем за забава. Да, много често ние двамата с Мартин излизаме да играем баскетбол двамата. Ходили ли сте относно Крум на шампионати или републикански? Да, сега от 23 до 27 ще бъдем на републиканско финали, но да, ходил съм на доста шампионата, ходил съм в Румъния и сега ще ходя на спортен лагер в Вършец. Супер! Какво ви впечатлява в баскетбола? Ами... Тупкането на топките. Мен ме впечатлява това, че е доста по-различен спорт от другите. Да, включва топка, но за мен ми е много по-интересен от баскетбола. От волейбола? От футбола и от волейбола, и от хокея и там всичките. Всичко, което се играе с кръгулакс. Да. Ми е много по-интересен, защото някак има повече... Experience. Не точно, има да... Първо, че както можете да видите, всички сме виждали случаи как на футболни мачове, особено в България, се палят пожари и става такива неща. А няма такива неща в баскетбол, нито веднъж не е ставало такива неща. И ме впечатлява самата идея за баскетбола. Аз бих казал, че баскетболът наистина е доста по-различен спорт от другите. Харесва ми как не трябва да риташ топката или да удряш топката, както в волейбол и футбол, да, а тупкаш. Mm-hmm. Тоест, можеш много по-лесно да... Има някакси като ритъм и ти... Да, и по-лесно, много по-лесно можеш да измешаш някой. Да. А на футбола доста пъти също можеш... Нали не знаеш топката на къде ще отиде. Това е лично мнение за мен е, че просто... Баскетболът е, според мен, по-лесен да се научи, отколкото футбол, защото моят приятел Мартин, като започнахме, който беше преди 1-2 месеца, да играем абсолютно нормално баскетбол за шегата, и той не беше буквално едва-медва мяташе топката и сега вече се научил и си вкарва и е доста добър за човек, който не тренира. Марти, ти мислиш ли да се занимаваш професионално с баскетбол или мислиш ли да го продържаш като твое хобби? Може би бих казал като хобби. Тоест, аз не съм от тези хора, които много обичат да тренират, но просто това ми е за забава. Да. Обичам повече да правя неща за забава, отколкото да тренирам. Имаш ли някаква нещо като свой идол в баскетбола, кроме? Идол... Ами, идвам не точно, но съм голям фен на тези, които вече са... Пример като задържание. Ами... И за игра. Харесва ми да кажа баскетболист ли? Ако искаш, може да кажа баскетболист. Да, баскетболист. Еми, харесва ми играта на баскетболист, който се казва Кайри Ирвинг.
Неговото специално е, че той много харесва, имам респект към него за това, че той, ако го видиш на улицата, ще си кажеш, че е най-антиатлета, който си виждал през живота си. И той е роден абсолютно, както се казва, куц. Но сега си е изработил невероятни неща и е, има невероятна игра. И просто ми харесва. И за това, което най-много го харесвам, е, че играе с мозъка си, не с ръцете. Той мисли върху играта и пуска поглед по цялото игрище, за да подава. И много хора са му големи фенове. Ти, Марти, някой, който харесваш? Аз много харесвам двама. Леброн Джеймс и Стеф Къри. Те са ми двамата най-любими. Не мога да обясня много защо, но просто винаги като гледам баскетбол или на лайвстрим някъде, или по телевизията, или просто кратко видео в YouTube, винаги просто като ги видя си казвам... Не си казвам, а просто много ме радва. Изумяваш се. Да, как да, да, изумявам се. Радваш се на играта, с две думи. Да. И дори да загубят, пак... Пак си изумяваш от играта. Да, пак си изумявам. Ти имаш ли нещо като такова... Мечта. Да, мечта да станеш известен баскетболист, да го разработиш като твой бизнес, да, и работа. Имам работа, не точно като бизнес. Да, но работа. Аз това се целя в живота си, да уча много и да стана професионален баскетболист, защото един бърз съвет от мене е, че всички, които слушат този подкаст, ще ги предупредя, че колкото и да си мислиш, че си супер добър баскетболист, това ти е хобито, или футболист, или всичко, всякакъв спорт, никога не забравя ученето, защото всичко може да ти стане. Както, например, имаш един велик баскетболист, който щеше да стигне много надалече със своите умения, но просто се контузи, точно казано, и не стигна никъде, и аз затова се фокусирам се върху ученето главно и баскетбол, но повече налягам на ученето, за да мога за всеки случай да знам, ако нещо ми стане, да мога да... Винаги ще ти трябва ученето. Да. Както казах за Кайри Ирвинг, че си използва мисълта, и със сигурност ученето ти тренира мисълта, и ако си не само, например, да дадем за пример математиката, тя ти развива невероятно мисленето, и това не ти помага само за самия предмет, а ти помага по принцип, кара те вече да мислиш по по-различни начини и по по-умния начин. И, но ако за въпроса да отговоря, точно искам много да стигна в NBA, което е главната лига за баскетболисти, и оттам да прекарам ни дори 10 години в игра, и оттам мога да стана треньор, мога да стана нещо свързано с този спорт, разбира се. Тоест ти си се концентрирал относно, в смисъл, към баскетбола, за да можеш да постигнеш нещо като работа. Ами да. Да. Не се представям да работя в малко офисче с папки. Не, папки. Последният ми въпрос, и след това искам да ви отделно да коментираме нещо, кое най-много ви впечатлява в самия баскетбол? Ами, със сигурност, че ти трябва идея да го играеш. Не можеш просто да играеш баскетбола без идея. Ти, че можеш, но нищо няма да направиш. И затова просто ме впечатлява, защото, например, във футбол не е чак такава. Преценяваш какво... Да. Да. Колкото и много, много, дори нашия учител по математика казва, че в баскетбола ти трябва математика, и аз отначало не го вярвах това, защото си представях, че трябва да измервам с една линия по средата на мача колко разстояние трябва да подам. Но след това разбрах какво имал предвид, и това е било, че математиката не ти трябва да измерваш някакви форми върху игрището, а идеята е да... Защото математиката ти развива мисленето. Начина на мислене по различен начин, по добър начин. И това, математиката за това помага за развиването
на мислене и това много може да помогне в самия баскетбол. Да, да. Ти, Марти, какво те впечатлява в баскетбола или просто самата игра? Баскетбола, според мен, е най-различният спорт от всичките. Тоест, има някаква прилика с хандбала, но да, това с е... хандбала малко, и аз си го мислих, но хандбала е доста по-различен всъщност. Малка прилика. Еми, има други правила, защото ти не можеш да хванеш сялата си ръка, топката ти трябва да еш... Ами, впечатляваме доста, че в всички други спортове трябва да вкараш топката в един малък, не толкова малък кош, но не и толкова голям. А в другите, нали, да кажем, волейбол имаш поле, което е доста голямо, в футбола вратата е доста голяма, в хандбала също вратата е доста голяма. Но знали и ключовите неща на баскетбол. Да. Мен, като да изразвам ли мнение, най-много ми харесва в баскетбола начина как се движат самите играчи. Някак си толкова леко дават. В смисъл, не вкарват точно толкова много сила, просто се движат. Ами да, и всъщност забравих да кажа, че според мен аз съм много впечатлен от това, че баскетбол някак е много по-интересен от футбол, защото ако сте гледали футболни матчове, ще видите, че много, те само си много си размятат топката, си я подават леко-леко и след 40 минути вкарват един гол. А в баскетбол е от кош на кош. И също така просто е много бърза играта. Да. И за това завършва с резултати като 110 на 99 и такива резултати. Аз също забравих да допълна, че почти всички хора си мислят, че за да играеш в NBA трябва да си много висок. А да кажем, Крум не е от най-високите. Дано да стигне до NBA. Дано да стигне до NBA, Крум. Дори да не е висок, пак според мен доста добре ще се справи. Защото височината не е всичко в баскетбола. Тоест, трябва ти сила също да хвърлиш топката. Но благодаря за това, Марти. Мога да кажа един факт, че най-ниският баскетболист в някога в NBA е бил, се казва Макси Бокс и е не помня точно, но беше от 1,60 до 1,70 около това разстояние. Относно искам последно да обсъдим. Какво мислите за известните играчи като Майкъл Джордан и Леброн? Леброн Джеймс? Да. Забрави също Стеф Кари, той е много добър. Да. Имам предвид като известните играчи. Не е какво, нещо впечатлило ви, Ливия, или... Впечатляваме мене това, че те просто, да кажем, Леброн Джеймс е абсолютно неповалим. Той е грамаден. Уникален. Не точно като дебел. Просто... Той е целият, от мускул до мускул. Да. И просто не могат да се мерят хора, които са по метър. Той мисля, че стига 2 метра. Може би. Около 2,5. Докато той не може... хора, които са по 2,15, да кажем, които са доста високи вече, не могат да се мерят с него, защото той си използва телесна сила. Те са клещеви повечето, които са над 2 метра. Да. И т.е. нямат мускули. Последното нещо, което искам да ви питам, е между Леброн Джеймс и Майкъл Джордан, кой предпочитате? Леброн Джеймс. Майкъл Джордан, защото съм по-голям фен от това, което е направил. Защото Майкъл Джордан е минал през много неща. Ако не знаете, баща му е застрелян. И той... Един от най-важните мачове през целия му живот го е направил невероятен мач. На нощта преди този мач е драйфал и не може да спи. И на мача, който е бил буквално на същия ден, направи невероятен
Всичко. Просто невероятна игра. Никой не очакваше това от него. И затова съм толкова впечатлен. Впечатлен и имам респект към него. А, добре, много ви благодаря, че... Аз за малко каза, също щях да кажа Майкъл Джордан, обаче също много ми харесва как... Не, според мен и двамата много ми харесват. Не мога да кажа кой повече ми харесва. Но според мен Леброн Джеймс, нали, той загуби много лесна, не много лесна игра, но имаха лесна победа, т.е. можеха лесно да победят, да, но те загубиха. Той не беше като, да кажем, повечето професионални, всички другите професионални, и в футбола, защото те ще ядосат, че почнат да удрят. Да, да, да. А Леброн Джеймс си беше окей, загубихме. Леброн Джеймс, това му е, защото той го купиха друг отбор и това ме е изнервило него, че просто се превърна в много нахален човек. Първо стана голям скандал по интернет, когато той каза, че според него той е най-добрия. Не каза, че според него, той каза... Аз съм най-добрия. Аз съм най-добрия в света. На света. И избухна това и целия интернет. И можеш да го чуеш. Гледах едно видео, което беше просто черен екран. И чуваш как Леброн Джеймс вика: "Ти там, ти заставаш там, не ми се пречкай от пътя, ти застани зад мене." И кома, все едно нямаха треньор. Стана също голям скандал, стана как си взе. Има едно като една пластмасова за рисуване, за тактики. Да. Той го взе от ръцете на треньора си и започна да рисува и да показва на целия си отбор. Да, да. И затова стана скандал. Много ви благодаря за този подкаст. Беше ми много приятно да сме заедно. И да. Супер. Хайде. Довиждане.